Плодови бананчета с шоколадчета. И порички с нутела. И порички с нутела. Мажа тук така ям. Да, мажи и еде. Сега той шпардичкото ще покаже как се еде. Я покажи. Но, 2, 3. Прави така. Браво, браво. Първо яш банана, после порички. Ето, той еде, много еде този момче. Изяде всичко. И за мене не остави нищо. Ето, много еде, банани, всичко еде. Леко му плахна. Да, защото шкембето порасна. Хора, знаеш ли какво ядох преди малко? Филийка с пастет. Да, преди малко може Пардожо яде филийка с пастет. А сега яде банани с порички и с Може ли да се нутела. отнема порички там? Може, да, може. Взима. Така. Айде, стига. Стига, че ще има параери. Айде, хора, вижте как еде Пардожо. Сега ще еде поричка с нутела. И сега ще я изде цялата. Айде, бе. Пардожо. Ама няма да казваш, беби. Не беби, бе, Пардожо. Добре. Добре. Айде, яш. О, Палянка, някой ще еде бой след малко, защото направи на одялото шоколад. Падна на одялото шоколад. И сега някой ще откачи. Мама. Мама, как ти? Ало? Падна малко шоколад на одялото. Падна шоколад на одялото. Ще откачиш ли, ма? Ще откачиш ли ти падна одяло на шоколада? Ще откачиш ли, ма? Готова съм да получа вдъхновение. Не. Хайде. Помниш ли, когато мумията ме Я мен напред.